Уважаеми гости, скъпи приятели, добре дошли на заключаващия етап от проекта WeSpot. Състезанието Нашата класна стая е енергоефективна. Утре, 5 юни, е Световният ден за опазване на околната среда. Отбелязването му започва на 1972 година. За да се превърне днес в едно от най-значимите и известни средства, чрез които ООН насочва вниманието в глобален план към околната среда. Ето защо ние избрахме точно този ден да покажем нашата загриженост за околната среда. А нейното опазване е свързано с пестенето на енергия. Нека започнем най-напред от класната стая и домът ни. Денят на околната среда би трябвало да е ежедневие, в което всеки един от нас предприема действия за запазване на планетата, за да можем на този ден да си кажем с чисто сърце честит празник. Гости на нашия празник са професор Красен Стефанов от факултета по математика и информатика на Софийския университет Свети Климент Охридски, госпожа Плочкова, която след малко ще дойде, и госпожа Неда Гергинова, преподавател по информационни технологии, Чернолъци Погон. Също така ученици и учители от ПЧМГ. Давам думата на професор Стефанов да открие състезанието. Здравейте, за мен е голямо удоволствие да бъда тук сред вас. Днешният свят се отличава с голяма динамика и с огромно количество знания и информация, както и с огромни по сложност проблеми, които всеки един трябва да решава. Затова всеки един от вас трябва да притежава в различна степен качеството на учен. Това състезание е една стъпка в тази насока и аз пожелавам на всички вас успех и искам да ви напомня, че това състезание все пак е една игра. Не е важно кой ще спечели, а е важно всеки един от вас да даде най-доброто от себе си. Нека започне състезанието. Ние, шестокласниците, започнахме работата си по проекта Моята класна стая е енергоефективна през месец ноември. Европейската седмица за намаляване на отпадъците. Началото беше поставено с кампания за събиране на хартия на училищния екоклуб, рециклирането, шанс за природата и бъдеще за човека. Повече от половин година, трите 6 класа, независимо един от друг, разпределени по екипи, проучаваха, измерваха, изчисляваха, изказваха хипотези, дискусираха, изготвяха презентации и се вълнуваха как тяхната класна стая може да стане енергоефективна. След разгорещени спорове, всеки клас избра отбор, който да го представи. Да дадем думата на капитаните да представят своите отбори. Шести А клас. Капитан е София. От отбор Energy Team. Здравейте на всички! Ние избрахме името на Energy Team, защото ние сме енергични и сме отбор. И това е... Благодаря. Следващия отбор е на 6 Б клас. Капитанът е Лора. Уважаеми съученици, учители и гости също жури, това е нашият отбор Energy Stars. Нищо, че името е същото от миналата година, мисля, че то е достатъчно оригинално. Благодаря. И накрая 6 Б клас. Капитан е Александър. Уважаеми жури, уважаеми гости, аз съм Александър, това е Александра. Нашия отбор се казва Фактор 8 и избрахме това име, защото след пак с нашия кабинет е номер 8. Състезанието ще се проведе
проведе в два кръга. Първи кръг – защита на презентации. Втори кръг – експериментален. И накрая, както винаги, госпожа Вълчкова ни е приготвила награди. Нашето жури, господин Стефанов, госпожа Георгинова и госпожа Мариана Димитрова, ще бъде строго справедливо. Започва първия кръг на състезанието. Всеки отбор представлява и защитава публично презентация по темата "Моята класна стая е енергоефективна" в рамките на 10 минути. След приключване на всяка защита, журито ще дава оценка с най-много 4 точки. От всеки член на журито по два критерия. Първи критерий – вид на презентацията. Обемът на презентацията да е толкова слайда, че тя да може да бъде представена в рамките на 10 минути. Естетическо и техническо оформление и писмена грамотност. Личен принос и новаторство при разглеждане на темата. Култура в съответната научна област. Оригиналност на идеите. Прилагане на симулатор за следене на температурите. Отчитане на резултатите от него. Втори критерий – представяне на презентацията. Създаване на интерес към темата. Оригиналност при представянето. Компетентност по поставената тема. И накрая способност за точни и изчерпателни отговори. Всеки отбор избира начина, по който да представи своята работа. След изтегляния предварително жребий, първи са подред отбор Energy Team. Дограмата е съвкупност от дървени, алуминиеви или пластмасови части. Тя служи за изолиране на вътрешната част на сградата или къща от външните атмосферни условия. Видовете дограма са дървена, алуминиева и ПВЦ дограма. Дървената дограма е отличен топлоизолатор и е направена от 100% естествен материал. Тя обаче има висока цена, лесна запалимост и трудна поддръжка. Алуминиевата дограма има голяма здравина и лесна поддръжка. Въпреки че е издръжлива, тя е лош топлоизолатор и има висока цена. ПВЦ дограмата има лесен монтаж, лесна поддръжка и е на изгодна цена. Тя също е добър топло- и звукоизолатор. Наблюдава се стареене на материала около 20-30 години. Нашият избор. ПВЦ дограмата е най-подходяща като комбинация от цена и качество при търсене на енергоефективни решения. Ние избрахме заради нейните предимства и общата цена е 687 лева. Стъкло. Видовете стъкла, които разглеждахме, бяха флатно, нискоемисионно или К-стъкло, сезонно, ламинирано или с другото му име гриплекс. Какво е стъклопакет? Стъклопакетът представлява няколко листа стъкло, които са съединени един с друг с помощта на херметик. Той осигурява повишена топло- и звукоизолация, взаимоустойчивост и съпротивляемост на вятъра. Това са видовете стъклопакети: троен стъклопакет, обикновен стъклопакет и единично стъкло. Ние избрахме ПВЦ дограма с бяло фолатно и К-стъкло, което ще струва за нашата стая 1486 лева и 35 стотинки.
За какво се използва? Топлоизолацията спомага за поддържане на вътрешната температура и намаляване на енергийните разходи. Основната й цел е да създаде бариера около сградата. Видовете изолации са 3 вида. Вътрешна, външна и подова топлоизолация. Нашият избор. Най-сгодно за училището е да инвестира само в външната топлоизолация, която е качествена, ефтина, енергоефективна и само 690 лева. За нашата класна стая, разбира се. В момента в класната ни стая няма изолация, но ако бъде сложена, изчислихме, че ще намали разхода за климатик и паро с цели 40%. Осветление. Видовете лампи, които разглеждахме, са лампи с нажежаема жичка, луминесцентни лампи и светодиоди. Лампите с нажежаема жичка са ефтини, но произвеждат повече топлина, отколкото светлина. Луминесцентните лампи са дълготрайни, но не са безвредни заради впръснатите в тях живачни пари. Светодиодите са дълготрайни и екологични, но са скъпи. Ние се спряхме на светодиодните лампи, защото те използват по-малко енергия и от повечето други типове лампи, имат по-дълъг експлоатационен период и не съдържат живак. Общата им цена за нашата класна стая ще бъде 450 лева. Важно значение за енергоефективността на всяко помещение имат подовите настилки. Причините за поставяне на подови настилки, те ще решат проблемите ни с запазването на топлината, звуко- и хидроизолацията и появата на различни гъби и муха, които са вредни за здравето. Видовете подови настилки са линолеум, мокет и мокетни плочки, ламинат, каучукови и полиуретанови настилки. Линолеумът е направен от 100% естествен материал и има разнообразие от цветове. Също така той запазва усещането за топлина. Мокетите и мокетните плочки притежават добри шумозаглушуващи свойства и висока износоустойчивост и трудногоримост. Ламинатът притежава здравина и висококачествена изработка. Каучуковите и полиуретанови настилки са устойчиви при изгаряне от цигари, антибактериални и лесни за почистване. Те предимно се използват в детските градини и болниците. Нашият избор. В нашата класна стая подовата настилка е дъбов паркет, който може отлично да запази топлина. Според нас подовата настилка на нашата класна стая няма нужда от подмяна, защото тя е достатъчно енергоефективна. Въпреки това би могло да се изцикли и фугира. Климатици. Какво представлява климатикът? Климатикът е машина, която премества енергия във вид на топлина от едно място на друго. В зависимост от нуждите ви, климатикът може да премества тази топлина от помещението в околната среда и обратно. Видовете климатици са инверторни и конвенционални. Инверторните климатици имат вграден електрически преобразовател, който преобразува променливото напрежение от електрическата мрежа постоянно и отново променливо. Когато зададената температура е достигната, мотора започва да работи с по-малки обороти, а след това се увеличават. При конвенционалните не е така. Те работят с постоянни обороти. При достигане на зададената температура компресорът на външното тяло се изключва, а след това отново се включва. Това включване и изключване прави конвенционалните климатици не толкова икономични, колкото инверторните. Нашият избор. Направихме таблица за сравнение между климатика в класната ни стая и още други два. Спряхме се на климатик с марка Midea, защото според нас е най-енергоефективен. Но сегашният ни климатик в класната ни стая в гаранция и е достатъчно енергоефективен, тъй че не си заслужава инвестицията. Сега можете да видите на първо място с марка Fujitsu, инверторен, е нашият климатик в класната ни стая. Той е достатъчно енергоефективен, а следващият е в Midea. Климатикът Осака обаче е конвенционален, което го прави не толкова икономичен, колкото други два. Сега разбирате защо избрахме климатик Midea. Други фактори. Благодарение на вече изработения симулатор успяхме да пресметнем каква ще бъде температурата за доста по-дълъг период, без да мерим температурата всеки ден. Друго влияние оказват и растенията. Някои растения имат способността да пречистват въздуха в стаята. Те не само играят ролята на филтри, а и увлажняват въздуха в стаята. Някои растения, като мушкатото, розмаринът и портокалът, действат бактерицидно, като отделят съставки, които убиват патогенните микроорганизми и дезинфекцират. Имам само още един слайд с избор, ако може само някой да. Класната ни
стая в момента е енергоефективна, но има нужда от поставяне само на ПВЦ дограма, двоен стъклопакет, външна топлоизолация и светодиодни лампи. От нищо друго. След тези промени класната ни стая ще бъде най-енергоефективна. Има ли въпроси? Така. Налага се обаче да прекъсна малко. Много ви моля, уважавайте труда на вашите съученици. Неприятно ми е да правя забележка. Аз бих искала да ви отправя един по-скоро съвет, не го приемайте като забележка в никакъв случай. Опитвайте се, когато представяте вашите презентации, да четете по-малко от листове или от екрана, който ни представяте, защото всъщност ние виждаме това, което е написано. Искаме да чуем нещо малко повече, нещо допълнително от вас. Иначе презентацията много ми хареса, са така много подробна, с много факти и браво за нея. Може само да добавя, понеже времето ни притискаше, ние имахме макет на климатик и още един такъв макет за лампи, но тъй, че щяхме да добавим. За лампите е желателно да го покажете, защото това е нещо, което много рядко се среща. Нека поканим Александра, защото тя правеше този макет и тя ще обясни най-добре. Достатъчно вече видяхме. Ето ги показанията от флората. Тук се вижда, че LED лампите са ползват само 0,05 ампера, докато лампите с нажена мъжичка използват до 30 ампера, което е над 6 пъти повече. 6 пъти повече. 6 пъти повече използват нажена мъжичка, отколкото светодиодна лампа. Аз искам да поздравя отбора за много добре, красиво направената презентация и също да им отправя една препоръка. Всяка една презентация трябва да започва с поставяне на проблема. Защо правите тази презентация? Какво искате да решите? Какъв проблем искате да решите и как планирате да го решите? Това ми липсваше малко в вашата презентация. Да. И също би било добре, ако имахте малко повече цифрови данни, които да потвърждават защо определен избор е най-ефективен и каква икономия ще ви даде за мен. Благодаря ви, господин Стефанов. Госпожо Димитрова, имате ли въпроси? Добре. Благодарим на отбора Energy Team. Нека журито даде своята оценка за отбор Energy Team. Първи критерий. Вид на презентацията. И това са 9 точки за отбор Energy Team. Втори критерий. Защита на презентацията. Това са 10 точки за отбор Energy Team. Благодарим на журито. Реден отбор фактор 8.
Скъпо жури, ученици и учители! Нашият отбор представя презентация на тема "Нашата класна стая е енергоефективна", кабинет номер 8. Ще започнем в най-долния слой подовете и ще завършим с общите фактори. За подовете най-горния слой могат да бъдат два вида: ламинат или плочки. Ламинатът изглежда по-естествено и е добър изолатор, а плочките се поддържат по-лесно. Долният слой могат да бъдат също няколко вида: между дървения паркет и бетонната плоча, търпи за подово отопление, корк или предлитов пясък или стиропор. Нашето предложение е да не сменяме горния слой основата, а да ги оставим ламиниран паркет и бетон, а долния слой да го заменим с стиропор. Необходимата промяна ще струва 110 лева. Дограмата бива три вида: от дърво, алуминий и ПВЦ. Една от най-важните части на дограмата е броя камери. Те могат да бъдат 3, 4, 5 или 6. За камерата те имат пряка връзка с коефициента на топлопроводимост и имат много добра топло- и шумоизолация. Дървената дограма е направена от естествен и добре изолиращ материал, дървото. Има най-голям коефициент на топлоизолация и дървените профили не образуват конденс. Дървото, за съжаление, изисква определена поддръжка и трябва да бъде защитено добре, за да не се наранява, което изисква повишаване на цената. Алуминиевата дограма е направена от много лек материал алуминий, който има дълъг живот и е много издържлив. Алуминиевата дограма е много здрава и не се влияе от атмосферните условия. Осигурява много голяма плътност при затваряне и не допуска студения или топлия въздух, в зависимост какво искаме. И може да кажем, че алуминия е много добър проводник. ПВЦ дограмата задържа по-добре топлината и пропуска по-слабо студа отвън, отличително уплътнение и топлотехнически характеристики и важно свойство е, че при рециклиране запазват почти същите си качества и загуба на материал е изключително малка. Може да кажем също, че дълготрайността и живота е на практика почти вечна и поддръжката е много евтина. Също така тя е много добър изолатор на температура и има много добри топлоизолиращи и звукоизолиращи качества. Ние избрахме ПВЦ дограма, която да има 5 профила, защото за да е шумоизолира много добре, защото както виждате отвънка има булевард и шума е много голям. Цветът на дограмата най-добре да бъде бял и трябва да бъде за два модула с мейкап 570 на 2700 и цената за двата модула ще бъде 992 лева. Ние слагаме изолация, за да не се пропуска влага в помещението, да предпазва стените, което и да изстива 6 пъти по-бавно. Така се спестява до 40% от разходите за отопление. Тя също действа и като много добър шумоизолатор. Видовете изолация са вътрешна и външна, а те се разделят на шумо, хидро и топлоизолация. Външната изолация може да е от различни материали, като стиропор, фибран, неопор и каменна вата. Коефициентите на топлопроводимост на тези материали са приблизително еднакви, а дифузното съпротивление на водната пара е най-малко при каменната вата, което означава, че стената диша и няма да му хляса. Горемостта на фибрана е при най-ниска температура 75 градуса, а при каменната вата 1000 градуса, което означава, че е почти негорима. Цените им са приблизително еднакви. Нашето предложение е да сложим топлоизолация от каменна вата, която също ще действа като шумо и хидроизолатор. Защото каменната вата е негорима, паропропусклива и страни сколкото живота на сградата. Ще намалим с разходите на отопление около 40%. Цената за 35 квадратни метра ще е около 1190 лева. Стъклата. Разгледали сме няколко вида стъкла, като флагното. Най-разпространеният, така стъклото, с най-нисък коефициент на топлопроводимостта, сезонното стъкло. То пази през лятото хладно, а през зимата топло. Закаленото стъкло е най-издържливото, темперираното, то се използва за витрини и големи шопинг центрове, и ламинираното стъкло. То предпазва 99% от ултравиолетовите лъчи, също действа като шумоизолатор. В нашата класна стая ние имаме двойни флагни стъкла 4 мм. Стъклата ни заемат площ от 21 квадратни метра. Нашето предложение е
пакет при две отделни стъка, защото те са шумов, хидро и топлоизолиращи. Също избрахме едно бяло и едно кастекло, защото коефициента на топлопроводността е много малко. Ако закупим едно бяло и едно кастекло, след 3 месеца ще си възстановим парите. За едно стъкло струва 30 лева, а за цялата стая 637. Щомрите. Те се слагат за да намалят нуждите за разходите на отопление и охлаждане и пропускат дозирана светлина в стаята. Ние избрахме вертикалните штори, защото те са лесно за поддържане и не задържат прах, също се чистят по-лесно и не увеличават конденса на дограмата. Всяка штора струва 56 лева, а общо стаята ще излезе 280 лева. Видовете климатици. В зависимост от приложението на климатиците, те биват използвани за охлаждане, отопление, а има и климатици, които имат и двете функции, и охлаждане, и отопление. И в зависимост от начина на работата, климатиците биват инвертни. Тоест, компресор на климатиците работи до постигането на зададената от нас температура и когато тази температура достигне, компресорът не се изключва, продължава да работи, но на по-бавно работи. Втория вид е конвенционалните климатици. Те, като зададем температурата, компресор работи докато не я достигне и тогава се изключва. И когато температурата вече се промени с няколко градуса, пак се включва и така нататък. И ветровите климатици направихме проучване, че до 78% по-енергоефективни от конвенционалните климатици. В нашата класна стая климатика е инверторен с много висока класна енергоефективност и според нас няма нужда от промяна. Видове кружки. Първи са халогенните кружки клас С. Те са усъвършенствани кружки с нажежана жичка. За тях най-важно да кажем, че спестяват до 20-25% в сравнение с обикновените кружки с нажежана жичка. Халогенните кружки клас Б са също усъвършенствани кружки с нажежана жичка, обаче спестяват до 45%. Следващият тип са компактни луминесцентни кружки. Те спестяват от 65-80% в сравнение с обикновените кружки с нажежана жичка. И после светлодиодите, известни както LED кружките, работят с излъчващи светлина диоди и спестяват с 80% в сравнение с обикновените кружки. В нашата класна стая има луминесцентни нерегулируеми кружки и имаме 12 кружки. За всяка тях като покачим, ако ги заменим с светлодиодни, за 12 кружки в нашата стая, като платим 20 лева, което общо е 240 лева, но на нас кружките са ни луминесцентни с клас А3+, което спестява пълното луминесцентно, най-доброто до 80% и според нас не е нужда да подмяна. Общите фактори. Освен факторите, които са вътре в стаята, за които говорим сега, има фактори, които са от атмосферните условия, т.е. външната температура, метеорологичната скор, хората в стаята, растенията и размера на помещението също така. Горе можеше да видите симулатора, който бяхме използвали, предварително изготвен от нашите учители. От Софийския университет, извинете. Ето тук имаше заедно с проектите, правихме една таблица, която попълвахме всеки ден, нашите съученици попълваха от отбора за общи фактори и ако може да видите изложите тази. Ето ги нашите източници. Нашия бюджет, който всъщност не бюджета, това колко бихме покачили за ако заменим всички неща, които сме предложили в презентацията и нашите въпроси. Благодарим за отбор Фактор 8. Давам думата на журито за въпроси. Искам да поздравя този отбор, защото той избягна част от грешките на предишни. Представянето беше много стегнато и на практика нямам почти никакви забележки. Браво, добре справи. Журито има ли още въпроси? Благодаря. Нека журито даде своята оценка за отбора Фактор 8. Първи критерий – вид на презентацията. И това са 12 точки!
И сега оценка по втори критерий, представяне на презентацията. Отново 12 точки. И накрая последния отбор Energy Stars. Скъпи съученици, учители и уважаемо жури, това е нашата презентация с тема "Моята класна стая енергоефективна". Тя е със следното съдържание. Дограма, изолация, климатици, лампи, пот, стъкла и други фактори. Прозорци. Старите прозорци пропускат огромни количества топлина навън през студените дни и натрупват нежелана горещина през топлите. Подмяната на старата дограма с висококачествена енергоефективна ПВЦ или алуминиева дограма може да намали значително загубите на енергия и да повиши комфорта в стаята. Адекватният избор на стъклопакет, съобразен с изложението и местоположението на дограмата, също е сред най-важните аспекти на новата дограма. Коефициентът на топлопреминаване на стъклопакета зависи от вида на отделните стъкла и конструкцията му, дебелината им, общата широчина на стъклопакета и наличието на газ аргон. Нашият избор е да се поставят тройни стъклопакети с рамка ПВЦ Vivaplast, което ще бъде на стойност 327 лева, защото така прозорците и дограмата в нашата стая ще бъдат максимално енергоефективни. Изолацията. Изолацията е многокомпонентна система, която намалява топлинните загуби на жилището. Тя може да бъде изпълнена по различен начин с различни изолационни материали. За да се намалят загубите на топлинна енергия в нашата класна стая, е добре да се направи външна топлоизолация. Външната топлоизолация е изолационна система, която защитава външните стени на сградата от замръзване. Не позволява пропускането на влага и муха вътре в дома и спестява около 40% от разходите за отопление. През зимния сезон най-добрата изолация е от неопор и това е нашият избор. Това е външна изолация, която по специална технология е добавен графит. Вътрешната температура в стаята с неопор не се влияе от температурите навън. Температурата в стаята, изолирана с неопор, остава постоянна, дори и при много ниски температури навън. Според нас тази изолация може чувствително да намали разходите за отопление, като нейната обща стойност е 1324 лева. Използването на климатици за отопление стана възможно поради бурното развитие на съвременните технологии в днешния свят. Голямата популярност на тези уреди стана поради факта, че те се превърнаха не само в уред, осигуряващ комфорт, но и източник на икономично отопление. Проблемите в околната среда и преди всичко щетите, нанесени от човешката дейност, накараха хората да потърсят други начини за добиване на енергия и да заместят полезните изкопаеми като основен източник на енергия. Горенето на полезни изкопаеми, природен газ, въглища, петрол нанася огромни щети на околната среда и са едни от главните фактори, причиняващи глобалното затопляне.
Отборът от нашия клас избра отоплението на стаята ни да е с инверторен климатик, защото спестява електроенергия. Предложението е на марката Mitsubishi MSZF-50VE на стойност 2499 лева. Лампи. Видовете лампи са лампи с нажежаема жичка, рефлекторни лампи, халогенни лампи и LED лампи. Отборът работил по проекта за лампите и избра да се постави LED осветление. За стаята са необходими 12 LED лампи по 100 лева едната и това общо прави 1200 лева. Отборът разглеждащ подовете представи пред нас видовете подови настилки, които са естествен паркет, мокет, теракот, мрамор и ПВЦ настилка. Отборът избра последният от изброените, който ще смени на по-късен етап, тъй като нашия паркет е в добро състояние. Отборът от нашия клас, който пое другите фактори, реши, че не ни трябва нова врата, но ни трябва механизъм за автоматично затваряне, за да може топлото от стаята да не излиза навън, но все пак вратата да стои затворена, защото постоянно е забравена отворена. И ако сметнем общо всички енергоефективни фактори, ще получим, че цената за замяната на тях ще е 5459 лева. Това са нашите източници, а това е бюджета. Благодарим ви за вниманието. Очаквам вашите въпроси. Има думата... Давам думата на журито за въпроси. Разбрах, че ви остават 4 минути, така че браво за времето. Вместе ли сте? Искам да ви попитам, това, което ни представихте, ще остане само като проект или има план за неговото реализиране? И какъв е той? Ами, ние с удоволствие бихме го реализирали и даже имахме планове по едно време да съберем пари с класа и да реализираме някои от нещата, защото ще е много трудно всички тези пари да бъдат събрани. Благодаря. Има ли още някой от журито, който има въпроси? Аз само искам да ви направя няколко препоръки. Когато правите слайдовете, да са с елементи, които се правят един след друг, това трябва да има някаква причина. При вас това само ви пречеше и се появиха доста различия към това, което казвате на слайда, това, което говорите. Такъв ефект има смисъл само, ако зад него има някаква причина. И ползването без причина само водното проблем, без представяне. Това е много. Благодаря за съвета. Аз като гледах презентацията, да, вярно, научно, това сте намерили, вярно всичко, което казвате, но не разбрахме защо все пак искате да съмнете. Нямаше доказателство, че наистина, в момента да кажем с такива температури, ако се сложи, да има сравнение просто. За да знаем, че наистина има нужда от такава подмяна на дограма и да се така. Сега е време журито да даде своята оценка за отбор Energy Stars. Оценка по първи критерий. 9 точки. Нека журито да даде своята оценка по втори критерий. Представяне на презентацията. 10 точки. Преминаваме към втория кръг на състезанието. В лоето на нашето училище десетки са купите по математика, природни науки и спорт. В този кръг ние ще можем да покажем, че тези купи са заслужени и ще докажем, че всеки предмет, който се изучава в училище, не е само цел, а има връзка с
всички останали. От всеки клас по 12 ученика, експериментатори ще извършат различни физически натоварвания за определено време, с което ще изразходват енергия. Ако обичате, седнете по местата си. Определено се чувствам неприятно, че трябва да правя забележки. Разбирам вълнението ви от спорта, но поне сте длъжни да чуете какви са изискванията. Те скачат, бягат, правят клякания, лицеви опори, коремни преси за определено време. Знанията ни по природни науки ще ни помогнат да определим какво количество енергия се изразходва при съответните упражнения. По 3 математически анализатори от всеки клас ще изчисляват калориите, които използват математическите си умения. И за да има добра организация, честност и коректност при измерванията, от всеки клас ще има по 6 координатори. Един от всеки клас за всяко упражнение, които ще броят и ще съобщават резултатите на математиците. Класът, който е изразходвал най-много калории, ще получи максимален брой – 12 точки, а останалите пропорционално на техните резултати. Моля, имайте предвид, че журито ще следи за коректното протичане на състезанието и при установено невъздържано поведение или опит за измама ще бъдат отнемани точки от съответния отбор. Стана ясно, че всички ученици от 6-те класове ще вземат участие в състезанието. Резултатите на 6-я клас ще изчисляват Кристиян Колев от 6-я клас, Мира от 6-ти Б клас и Александър Желязков от 6-ти Б клас. Резултатите на 6-ти Б клас ще изчисляват Дафни от 6-я клас, Андрея от 6-ти Б клас и Калян Енев от 6-ти Б клас. И на 6-ти Б клас Ангел Йорданов от 6-я клас, Алек от 6-ти Б клас и Мила от 6-ти Б клас. Координаторите на 6-я клас ще отчитат постиженията на 6-ти Б. Тези от 6-ти Б ще отчитат на 6-ти Б. На 6-ти Б ще отчитат резултатите на 6-я клас. И така, втори кръг на състезанието ще се проведе в двора, а старт ще даде господин Нестор Маринов. Да вземем местата си. Скачане на въже, на скачане на въже, на коремните преси за момичета. Аз ще казвам от кой клас, кой примерно казвам 6-я клас, да си допори вече. Идвате двете, стават си на местата и чакат, да се извинявам с време. 6-я клас, момчети пама. Чакате храпа, втори, Въжето. Скачате, ако объркате, пак си го станете и продължавате. За 1 минута. За тренировки имаше по 100 по 100. Това са трите работи. По стълбите, където е скачането, се скача с двата крака, си го показват нагоре, аз се връщам бегом. Нагоре бегом. Нагоре и надолу бегом се брои за едно.
Последната е бягането с обалка, се казва. Те тук ще скачат. Да, не съм. Тия става. Да. Току-що чух. Така. За различни опори. 6 ягла. 2 момчета. Бориса. Пише. Така, 6 Б. Коремни преси, двете двойки. 6 Б, кои са? 6 Б, въже 2. Вземат си въжето, изкарвате го извън на обръча. Координатори на коремните преси. Георги 6А. Координаторите поръчвате. 6 Б. Горе се хайте. Да. Прибъргаш. Александра 6 Б. Кирил, там. Тримата координатори, ви поздравите. Стане си да бяхте координатори. И А клас. Тук ни трябва координатор на А клас. Александра Степова. Не, брат, това е Б клас. Значи Б клас ти пишеш. Слушай, ти пишеш. Нали? Шести В клас. Сега гледаш кое с какво правите. Скачане на въже. Вие броите. Сега ти броиш на единия, тя брои на другия. За единица време, кой направи повече. Давай капки си кажи. Не стойте там. Аз ще ме тренирам на столите.
Давайте! Петко, давай! Кой друг е на лицеви? Айде бързо, Петко, трябва да се бягате! Или боли, бойте се, не се опорите! Александра, застани си на место. Класа се строявате пак там, да можем да почнем втория кръг. Столбите. Столбите правим по един. Филип, айде! Столбите да правим по два. Така. Столбите, нагоре. Нагоре. Чакаме с два крака, да връщаме с бягане, нямаме право да прескачаме стълба. Ето го. Хоп, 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 хоп. И бягам надолу през всяка. Хоп, хоп, стига, Лъче. Лъче, стига. Лъче! И не се изморявай! Децата, които са на бус и трябва да тръгват, моля да тръгват, другите ще ги заместя. Има ли такива тук? Ставяне и ти. Помните класната ради, ти се чули, да.
Анализатори се справиха повече от блестящо с много тежката задача да смятат колко калории са изразходвали експериментаторите. Оказа се, че доста калории сте изразходвали. Доста калории. Като разбира се, този клас, който е с най-много калории, той получава 12 точки. Оказа се, че най-много калории е изразходвал 6-ти Б клас и получава 12 точки. Към първите два кръга, към първите две колонки добавяме 12 точки. Вторите, които се нареждат след тях, са 6-ти Б клас и имат 9,44 точки. Извинете, да. 6 А клас са 11,79 и В клас са 9,44 и 9,44. Хайде сега да ви видя като математици, ще пресметнете ли кой е победителя? 6 А клас има 30,79 точки. 30,79. 6 Б има 31 точка. А 6 Б 33,4. И сега вече е ред на госпожа Влъчкова да заеме да прави най-хубавата част от състезанието. За мен остана най-хубавото да раздам наградите, да ви поздравя. Чувате ли ме? Василе, чуваш ли ме ти там?
най-много калории, най-големи шоколади получава 6-ти В клас. Капитан Алекс. Саша, лайти? На второ място 6-ти Б клас. 6-ти Б клас. И трета награда за 6-ти А клас. Запазете тишина. Искам да благодаря на всички ученици, които се включиха в чудесната инициатива. Да ви поздравя и да ви кажа, че до година очаквам вече нещо още по-зряло и още по-интересно да направите и да представите.